Значи с двама от най-добрите диджеи на България там вечер влизаме и гарамя просто. Искам да ти благодаря, Емо, за съпорта. Тук колоните гарамят пред мене, чувам ги много добре. От всякъде всичко чувам. Чуй пак аплодисменти за Теодора Александрова. Теодора! Не си е Теодора, защото ме познаваш от преди 15 години, така че за тебе съм Теодора. Определено. Толкова са бе. Айде сега да чуя, дали знаете новото парче, излязло само преди 6-7 часа. Има ли такива, които ще го пеят и ще го пият заедно с мене? Дали сме готови да го пуснем? Айде, давай, колега. Най-новият хит специално за нас за първи път тук дава вечер! Искам, така. Любимото ми зери! Айде, премиерата точно тук за всички нас за първи път! Дай! Не мисли да би и искам да избутнеш, едно я внутри, направо да ги пръснеш. Знаеш с тебе имаме история, ти си ми първия, ама си втория. На какво? А тук ми мирише, емоции на секс. Айде! Голямо е да се карам ден, но всеки ще става, защото ти налика. Тихо ти се приключва и главата му изключва. Голямо е да се карам ден, но всеки ще става, защото ти налика. Завали шамари, на всички го представи. Изслушай ме. Да ме видиш и да ми свързваш до мистерия, на кожената мистерия. Искаш ли да ме видиш и да ми свързваш до мистерия, да ми свързваш твоята материя. Айде, яко! Много добре! За първи път това вечер в Купер Кавали! Айде, няко! Лошо те, вярнат мигачки, посиняно те, няма спирачки. Не спирай, ще те история, ти си ми първия, ама си втория. И е 6, а тук ми мирише, няма си да се. Голямо е да се карам ден, всеки ще става, защото ти не лика. Тихото се приключва и главата му изключва. Голямо е да се карам ден, всеки ще става, защото ти не лика. Завали шамари, на всички го представи. Искаш ли ме? Да ме видиш, да ми свързваш до мистерия, на кожената пицерия. Искаш ли да ме видиш и да ми свързваш до мистерия, да ми събия твоята материя. Айде сега си вие! Яко! Това беше специално на всички нас за първи път това вечер Китен Кавали. А сега продължаваме центрофугата. Искам да се